Домакините започнаха плахо двубоя и гостите от Разград владееха повече топката. В 12-та минута главният рефер Димо Димов от Сливен отсъди меко казано спорна дуспа за нарушение срещу Хюсеин Келювлуев, точен от бялата точка бе Цветослав Петров. В 21-та минута гостите хванаха неподготвена отбраната на Абдин, но ударът на Хюсеин Келювлуев премина над напрешната града. Няколко минути по-късно удар на Росен Иванов от около 30 метра бе отразен с вещина от стража на Абдин Иван Василев. В 34-та минута Дичев от домакините пропусна след удар с глава. Най-опасното положение през първото полувреме за домакините бе в 42-та минута, когато удар с глава на Ошагелов бе избит от вратаря на гостите. Домакините имаха претенции, че топката е преминала гол линията. Второто полувреме момчетата на Живко Желев излязоха пределно мобилизирани. Още в 47-та минута удар от далечно разстояние на Ошагелов бе избит от вратаря на гостите. В 57-та минута Валдемар Лашков не успя да преодолее стража на гостите. Най-чистото голово положение за домакините дойде в 62-та минута, когато Цветомир Тодоров с атрактивна задна ножица не можа да порази вратата на Лудогорец. При една от редките контратаки на гостите, Йоан Йорданов отбеляза за 0-2, с което реши мача. Смятам, че първото по време имахме добри ситуации. Те бяха